Коалиция ГЕРБ СДС откри предизборната си кампания в Велинград. На централния площад бе представена листата с кандидати за народни представители и Европарламент. Това са хората, на които сме разчитали вече 9 години. Ще разчитаме и в утрешния ден. Днеска искат от вас подкрепата, утре те ще помагат. Защото всички най-важни инфраструктурни проекти, които се случват тук в община Велинград, говорим за километри водопроводи, улици, детски градини, физкултурни салони, не си мислете, че това всичко пада от небето. Напротив, това е неуморен труд на местната власт с нашите народни представители. И в предишния парламент направиха нещо много важно наши народни представители. Именно те искаха достатъчно пари за инфраструктура. България се нуждае от стабилно правителство, от хора, на които може да се разчита, заяви водачът на ГЕРБ СДС Екатерина Захариева. Това, което мога да ви обещая, е, че няма да допуснем повече такива експерименти. Експерименти, които гледахме и гледаме, за съжаление, вече 3 години, които доведоха до абсолютен застой в държавата. И ако се случва нещо изобщо, то е благодарение на кметовете. Там, където имаме добра местна власт и добри кметове, там се случват и някакви неща за хората като инфраструктура. Аз лично не виждам по-подготвен човек за премиер от нашия лидер господин Борисов. С премиер господин Борисов, с политически министри, които да носят отговорност, да разбием останалите и да върнем България към нормална, сигурна, силна, развиваща се и просперираща държава. На събитието присъства и евродепутатът Андрей Новаков, който акцентира защо на 9 юни избирателите трябва да подкрепят ГЕРБ СДС. Катя Захариева сама по себе си институция. Човек, който в рамките на 4 години работи за това България да има изключителен международен имидж. Това беше периода, в който в България се взимаха решенията за Балканите. Това беше периода, в който чуждите лидери идваха да преговарят в София и във Варна. Присъединяването на Западните Балкани към Европейския съюз стартира процеса в София по нейно време. Тогава България беше фактор. Тогава България, благодарение на нея и благодарение на господин Борисов, бяха фактор на Балканите незаобиколим. Тогава се борихме за това България да бъде най-доброто място за живот в региона. Аз мисля, че е време Велинград да стане спа столица на Европа. Не знам вие какво мислите. Това би означавало повече туристи, повече леглова база, повече работни места, по-високи заплати, по-нормален живот. Част от събитието бе фолклорен концерт на народните изпълнители Радостина Николова и Стоян Петков. За коалиция ГЕРБ СДС гласувайте с номер 22. Купуването и продаването на гласове е престъпление.